Здравейте хора, аз съм Бояна и за първи път ми виждате лицето. Трябва да се къпа, защото ми стърчи и изглеждам като извънземно. Да, днес ще ви покажа какво си купих от няколко магазина. Обаче има неща с турски марки. Не знам защо са с турски марки. Знам си на представа. Явно са били турски. Така, първият магазин, който бях е с тази турба. И от него взех. Това беше от Зара. Едни панталонки. Тези панталонки са къси. С звездички. И тук и звездичките. Зад, отпред. Тук. Джобчетата са тук. Хубави са. Има ластик. На Зара. Ето Зара Kids. Не знам дали ще видите. Чакайте тук. Зара Kids. Както и да го обърна, той в момента се вижда наобратно, но после няма. Зара Kids. Страхотни са. Направо като видях, се влюбих. Следващото от един, откъдето взех турските марки. Така, имаше две турби. Така, първото нещо, което взехме е една блузка за мама. Ето е с такава шапка. Не ли пише? Какво пише? Не мога да разчита. Мис е там. Това е турско, май, не знам. Мис е там. Явно, да. Следващото е още една блуза за мама. Момент. Пак е турска марка. Момент е обърната наобратно обаче. И сега ще обърна на така. Опа. Ето. Страхотно е. Ето е марката. Не знам каква е. Women. Нещо такова. Вижда ли се? Ето, Women. Същото нещо този път е за мен. Ето тази рокличка. Ако може да си спирам камерата на пауза, ще да облича и да ви покажа как ми седи. Но не мога, за това няма да видите. Много ми харесва, защото тук е с дракончета, разни дракончета. Има и знамен момент. Много е хубава. Тук има, къде е момичето? Имаше едно момиче. Там някои неща пречат на дракончета. Ето тук има едно момиче. Ето го. Ако го виждате, ето го. Не може да не го виждате. Има целувки. Ето ги целувките. Две са. Дракончета. Така. Ще ви покажа марката. Отзад я пише. И отзад на етикета. Момент. Така мразя за превоз. Ето тук има момиче. Марката. Ето я. Аз не мога да я прочита, честно да ви кажа. Много трудно за произнасяне. Страхотно. И ето къде още имаше. Не мога да намеря. Ето. Това не е за вас. Каквото видях. Ето я марката. Отзад има нещо, което не е за деца. Чакайте. За тези, които могат да чета английски.
Отзад на роклята го пише, не съм го писала аз. Следващото нещо е пончо за мене. Ето не е точно пончо, а преди половин час бях с него навън. Много е сладко. Една моя съученичка онзи ден ходеше с него. Помня марката, но все пак ще ви покажа. Name it. Ух! Не знам дали се вижда. Да, ето е Name it. Name it. Да. Опа. Къде се изпипата? И това са моите букучавини за... Това е единственото българско в тези турби. Ако някой е носил Name It или някакви другите марки, които показах, да кажа, защото аз не съм. Между другото искам да кажа във всички клипове, които се показвала неща. Не искам да се фукам, искам само да споделя с вас и напоследък гледам да правя клипчетата по-набързичко, защото имам да уча, да не забравя преди ваканцията, разбира се. Имах да уча и за матури и най-различни неща. Имах да уча за матури и днес гледам малко клипчето да е малко по-дълго, но не ми се получава много. Затова ще покажа още нещо. Да, наистина не ми се получава много клипчето така, но не мога да направя нищо. Гледам да направя днес по-дълго клипче, но трябва и да се изкъпя, защото утре съм на плуване. И не мисля да кажем къде съм на плуване. Но просто няма начин. Трябва да се изкъпя. Между другото в басейна вижте какви обриви. Да, и така, ще покажа албума с стикери, който има още много стикери, защото например тук ми искаше стики. И ще ги покажа. Все малко са. Абсолютно не показвах, че имам нов албум. Нови стикери. Старите ми стикери. Няма стари стикери. Ето ги, някои от тях ще покажам просто ето така, ще ги махам. Първа. Коничила. Ягода. Ще покажам само някои, които не ми харесват. Има такова розово, не мисля да го покажем, абсолютно същото е. Само че с надписче. Ето го. Сега, това трябва много внимателно да го отлепя. Ето от тази книжка ми. Топ модел, но някои не ми ставаха на блузи и така нататък. И няма какво да ги прави, изказа, защото не ги служа в албума си. Добре, ще ги служа така. Главата и видяхте вече. Понеже не смятам да ги отлепим всичките, ето ги. Има малко на другата страница. Ето тук. И тук. Тази я сложих днес. Намерих го в бутилката на Кока-Кола. Днес ми купиха Кока-Кола и пих Кока-Кола, разбира се. Не минава ден, който да не пия Кока-Кола. Даже и като се прибира от училище, после пия Кока-Кола. Не знам. Защо му толкова обичам Кока-Кола? Имам един единствен стикер на Кока-Кола. Въпреки, че пия постоянно Кока-Кола. Но, защото купувам кенчето. И
това какво да се прави. Не гледам да пия много кока-кола, но това е просто моята страст. Опа. Не мога да залепя хубаво. Зале. Писе. Абе, лепи там. Ще покажа стикерите, които са останали. Цената още си седи там. Забравя да кажа, че това е френска марка. Пак повтарям, не се фукам. Не искам да се фукам, само споделя. Стикери, които вече са на привършване. Опа, отлепи се. Повечето са в албума. Не съм ги използвам. Чакай, тук тези са... Момент! Тук тези са в албума, нищо няма. И може да ги използвам за училище на някои неща. Кой да? Какво ще стане? Клипа стана 11 минути, не е много дълъг. Забеля. Исках поне 15. Не, поне 14 минути да стане, но няма още какво да измисля. Има може би още един клип днес. И ще трябва първо да измисля какъв ще е, защото си нямам идея. И да, това беше от мен. Чао!